Петре. Аз съм Петър от екипа на WebSEO и в това видео ще ви покажа как да качвате файлове към WordPress. За целта от основното меню, което се намира в ляво на вашия екран, избираме файлове и откачване. Съответно, може да изберем файловете, които искаме да бъдат прикачени. Аз съм подготвил едно изображение. Маркирам го с ляв бутон на мишката и кликам Open. Виждаме, че изображението се качва и ето, че вече е готово. Сега отиваме на файлове и там може да видим всички файлове, които са качени в WordPress. Това са качените от нас файлове в платформата и нека сега да разгледаме различните възможности, които ни дава WordPress при редактирането на файлове. След това избирам ето това изображение и тук ми се намират всички детайли за изображението. Кога е качено? Дата. От кого е качено? Име на файла. Тип на файла, размер на файла в килобайти и размер на файла в пиксели. Алтернативен текст. Алтернативен текст, какво представлява той? Много е удобен за незрящи хора. Защото, когато те използват електронно устройство за обхождане на съдържание, достигайки до изображение, което ние виждаме, а те не могат. Четецът, който е инсталиран на използваното от тях устройство, им възпроизнася алтернативният текст, който ние сме задали. В случая алтернативният текст може да бъде като заглавието на нашето изображение. Централно място в Благоевград. Имаме заглавие, описание, кратко описание, което е хубаво да бъде от няколко думи и по описание, което ни дава по детайли, повече информация за изображението. Адрес на файла, копиране на връзката в клипборда, преглед на страницата на файла, редактиране на детайлите и изтриване за винаги. В случая това са основните детайли за прикачения файл. Благодаря ви и до скоро!